Лимфните възли са малки органи, разпределени в цялото тяло по протежението на лимфните съдове. Това е една обширна система от съдове, които събират интерстициалната течност, т.е. течността, която се намира между клетките в тъканите на тялото. Тази течност непрекъснато се генерира от кръвообращението, напуска капилярите и така те обменят вещества с тъканните клетки. Излишната интерстициална течност се влива в лимфните капиляри. Обозначени са в зелен цвят. Тази течност се нарича лимфа. Лимфните капиляри отвеждат лимфата към по-големи лимфни съдове, докато завършат в двата големи лимфни протока – гръден проток и десен лимфен проток, които връщат лимфата в венозната система. По протежение на целия си път, лимфата преминава през лимфните възли по цялото тяло. Лимфата транспортира антигените, представени от макрофагите и дендритните клетки, към лимфните възли. В лимфните възли са акумулирани много лимфоцити. 1 грам лимфен възел съдържа около 1 милиард лимфоцити. В тях антиген представящите клетки представят антигена на Б лимфоцитите и Т лимфоцитите, за да могат да го разпознаят, да се активират и да пролиферират в изобилни количества. Поради това, когато има инфекциозен процес, лимфните възли в съседство с него се оголемяват. Активираните лимфоцити напускат лимфните възли и пътуват първо с лимфата, а в последствие посредством лимфните протоци постъпват отново в кръвта, която разнася тяхната защита по всички кътчета на организма. Лимфоцитите приключват с вливане в лимфните възли отново и цикълът се повтаря.